Тук съм и аз и днеска снимаме на лот. Днеска снима колко? Я чакай, Дани. Да, днеска снимам аз, между другото. Искам само да си видя обслужването. И между другото това е на лот. И на мене ми свети червено, но не сна. Дай на не е готов. След хората също. Сега аз съм готов. Охо! Ти с такъв ли са пуснали? Аре, аз ще седя при тебе. Ти къде ще е, човек? Чакай, ага. Първо очаквай ти епизод 30. Не, чакай. Оставите коментари и нас. След мине. Човек, върни се назад. И така, мисля, че... Аз след плещите. Човек, вървим с 11 FPS. Нищо, давай. Аз не съм много. Гледай да не превишиш минути. Аре, аз ще буткам отзади. Само най-дочка ще изиграем хора. Аре, подсилмам. Аз те минавам. Минаваш, аз защото не съм дал газ. Да, той е пред мене мъничкия с оранжевото. Открих червена. Открил си. Иста ми. Бият са. Да са бият. Може на пириски, Да. Ти си снайпер, бе. Хора, може да не виждате, ама да ти е той яко. Ако искаш след малко да изиграем още една игричка, да покажа какво е снайпер танк. Оцели го, човек. Аз пък ще оцеля един. Майко, човек! Ела, защити ме, бе! Къде? Убиха, чакай, ще ме убият. Да? Те леки танкове, човек по... Завладями. Да, сега... Точно спектейтва. Да, и сега ще го спектейтна, само да го намеря. Значи... Ето го. Да, не се вижда как стреля, ама просто можете да го видите. Ето аз убития. Ето го. Ето е танк. Отляво, дето е, убит съм. И затова спектейтвам. Мини по моста, бе. Секунда. Ти си с 80 кръв. Оказа се, че ще изиграем още една игра. Да, за да видите какво значи как ги целя. Дали, влез ти. Влез ти, имаш ли някой друг? Какво е? Имаш ли някой друг пътя сам? Опа, обслужването ми. Чакай малко, не пускай още. Попълвай на режимето. Да, готов съм. Пускай. О, пак, човек. Майко. Да, всъщност. Когато играхме в Моздов, е нещо като само. Да, човек. Аз преди бях след тебе, ама ти мина. Да, минал съм. Сега ще мина. Що мина? Ти с един от най-бързите танкове в играта, човек. Как плати майкам канал? Значи, ако не сличкам някой човек с shift, как да ще се въря? Ако някой иска да снима, между другото, пишете просто и... Да, ще намерим тентацка. Да, почнем, колко след. Добре, чакай, бе. Аз гаскам с някакъв цинк. Цинк 111. Човек, ето го, това е. Тъй го гледаш. Човек, аз мога да оцеля, ако искам. Пред нас човек, има един човек.
Чакай, аз сега ще се скрия някъде. И ще се надявам да оцеля някой. О, как открихме друго. Да, между другото не е много лесно да се оцели някой. Да, зато не си мисля, че сме някакви нубови. Или чак това. Да, че... Как ще го започнем преди да го убият? Трол. а, О, мъче, червените. Назад. не мога да го оцеля. Чекай, бахте. Не мога да оцеля никой. О, бихме. Нещо не ми дава. Биха го точно.